Пептиди за покачване на тестостерона. Има ли такива пептиди? Ще разискваме в днескашното видео, понеже постоянно ме питате, кажи некой пептид да ни покачи тестостерона. И сега ще ви направя ревю на един продукт. Ако останете до края, изгледате цялото видео в YouTube или в Patreon, ще разберете как се слага, по колко се слага, какво има вътре или какво е меланотан 2, то пептид, и какви функции има, и какви действия, и дали покачва тестостерона. Здравейте, аз съм инженер Никола Гюлеметов, вашия безплатен гайд в фитнес тренировки, хранене, пептиди, медикаменти, суплементи, хранене, тренировки, всичко свързано с фитнеса и културизма. Всеки път казвам, който ме харесва да препубликува видеята за по-голяма аудитория, който не харесва да хейти, пак казвам, изгледайте цялото видео в YouTube или в Patreon абсолютно безплатно, защото аз съм вашия безплатен гайд в фитнеса и културизма и ви разкривам тайните на всички пептиди и медикаменти абсолютно безплатно. Меланотан 2. Какво е Меланотан 2 и каква работа върши? Сега ще ви покажа на Балко, една от най-добрите марки на пазара, Балко Labs. Сега ще ви покажа вътре какво се съдържа. Само да го отворя. Ще го скъсам. Така, защото е запечатано. Ето вижте, има рецепта и указание как се смесват двете неща. Ето показвам. Имате разтвор и прах. Така. Дърпате си разтвора, слагате го при праха, разклащате малко шишенцето докато се смеси и после издърпвате и си слагате нужната доза от този пептид меланотан, който основната му дейност е да подобрява мелатонина в организма. И по този начин вие ще потъмнявате по естествен начин, без да имате никакви странични ефекти, без да се печете на слънце, без да се печете на солариум и без да си прецаквате хубавата кожа. Нали, специално го казвам това за дамите. А при мъжете, другия ефект, който има меланотана, е да повдига собственото производство на тестостерон. Така, сега ще обясня какви са дозите. Значи едно такова удоволствие е 10 мг. Това ще рече, че вътре имате 10 дози по 1 мг. 1 мг се инжектира подкожно с инсулинова спринцовка. Знаете, както всички други пептиди, там където имате мазнини, важно да подкожно. Се инжектира на 3 до 5 дни, зависимост от това колко искате